Левски е добър отбор. Срещу Левски трудно се играе. Играхме за точка, но мал шанса ни преследва вече, не знам кой матч. Надявам се за напред да имаме и малко късмет. С задружни усилия, ние не сме отбор с големи възможности. И леко по леко да печелиме точки, за да се изкачи малко по-нагоре в класирането. Само на късмет и мал шанс ли отдаваш това, че Локомотив все още няма победа в първенството? Ами ако погледнете игрите на Локомотив, мачовете, които се изиграха, мисля, че повечето мачове пада с едно или с мал шанс, 90-та минута гол, с един, с 2 на 0. Мисля, че отбора ни е скромен, се опитаме да се затваряме и да играем на контратака, за да печелиме точки, защото са ни най-важни в момента те. Тежи ли това, че Локомотив все още е без победа на последно място? Разбира се. Седем кръга, мисля, че се изиграха. Точките са дефицит. Надявам се да трупаме точки за напред. Успявате ли да се сработите? Доста нови попълнения станахте. Ами, професионалисти сме. Надявам се всеки изминал матч да играем по-добре и по-добре. Вашият треньор каза, че много хора искат да го сменят. Какво успява ли да ви обедини в съблекалнията? Ами аз за то човек само добро мога да кажа, само хубаво мога да кажа. Той човек ни обединява, сплотява ни, тренировките са му добре. И не мисля, че той е главният виновник, за да сме на това место. Така че надявам се да остане, да продължиме работа с него, защото той ни вярва и ние му вярваме. Да те върна към матча, като че ли не си повярвахте, че може да вземете нещо от този матч в един момент? Ами при липсата на точки, мисля, че имаме и липса на самочувствие. Надявам се, пак ви казах, да трупаме с мачовете точки, да натрупаме и самочувствие, да играем по-лесно, по-леко. Вярваш ли, че ще успеете да се спасете? Ами пак казах една грешка, която не мога да обвинявам съотборника си. Грешка нелепа. Но можехме и да вземем една точка от този матч. Благодаря.